Здравейте! Днес ще разгледаме крушова дървеница като вредител по ред култури, в това число тези листа са от арония, разбира се, круша, ябълка, череша, вишна, кайсия, дори роза и други дриворастящи видове. Това са листата всъщност на арония. Най-вече се забелязват в градините, които липсва всякаква или всъщност никаква растителна защита и затова те успяват да се намножат. Насекомите вредители се разпространяват от долната страна на листа. Те така имат много хубава мимикрия, малки са, разбира се. Ще направя снимка, за да могат да се разгледат хубаво. Ето това е възрастно. Ето една хубава тръгнала да бяга. Я видим дали ще слезе на фокус. Ето как изглежда възрастното. Общо взето праг на икономическа вредност по време на цъфтеж са около 2 индивида на листо, а след това 3 индивида. Правят от 2 до 3 поколения годишно, като зимуват в отпадалите растителни остатъци. За това е важно да използваме, те са заложени в нашите технологични карти, да ги разграждаме тези растителни остатъци, защото освен някои видове насекоми, така и патогените също са там. А какво по-хубаво да превърнем тези растителни остатъци вместо източник на болести и вредители в органична материя и хранителни вещества. Ето още веднъж как изглеждат повредите по листата, хлорофилни точки, където са изсмукали от долната страна на листото и там се и крият. Ето, ако обърнем, може да забележим пак ескременти и самите крушови дървеници. Плодовитостта на този вредител, на крушовата дървеница, е около 170 яйца на поколение. Както казахме, края на май завършва първото поколение. Излупването на яйцата става за около 20-25 дни. Започва второ поколение, което е около началото до края на август. И при топли есени и зими развива частично трето. Контрола на този вредител, няма регистрирани инсектициди, но всички от нашото портфолио продукти, застъпени в технологичните карти, успяват да я контролират. Като в това число нимазал на култури, които има множество вредители, успява да контролира и този. Оливек, лимоцит, пирегард, натуралис, агрикол. Всъщност всички, които са застъпени в технологичните карти, успяват да контролират този вредител. Все пак най-лошото, което може да се случи при висока плътност на малки растения, могат да обезлистат. След като листото е повредено, ясно вече не може да се храни. При силна слънчева светлина тези листа започват по-бързо да некротират и да изсъхват. И оттам вече растението отслабва и в най-лошия случай може да изсъхне.